Обичам свободата и наистина я получавам чрез планините, чрез сноуборда и чрез спусканията. Мога да сравня самото каране на сноуборд с тази свобода и с летежната фаза, така да се каже, но според мен целта на човек е по принцип да е свободен и само тогава истински щастлив. Аз това нещо го открих чрез сноуборда и планината. Разбира се, всеки може по свой си начин да открие своя си метод. Идеята на тази книга е да кажа на хората, че наистина трябва да следват това нещо, т.е. да не бъде само битовизма, да не остават само в ежедневието. Ако имат някакви детски мечти, нищо не пречи да ги следват и занапред. Тази книга е сборник с разкази от моите върхове с сноуборд, но представлява и един вид, една автобиография за пътя ми в този спорт. Това е нов връх за мен, аз го казах още миналата година. От една година планираме това издание. В него са събрани текстове от над 6-7 години. Като последния, разбира се, от връх Манасу и надявам се, че ще бъде много интересен. Определено се надявам да вдъхне сили и мотивация у хората, защото в България се случват трудно нещата. За мен също не се случиха лесно. Имах много-много дълъг път, докато стигна до тук. И се надявам това нещо да вдъхнови хората наистина да преследват това, което обичат, да правят това, което обичат и в крайна сметка да не се отказват, защото успехите рано или късно идват. В очите на повечето хора е налудничево, но не и в моите. Аз това съм го разказвал много пъти. Аз съвсем постепенно стигнах до тези 8000 метра. Не съм се качил от Витоша или Боровец направо там. Така че имаше един доста дълъг път и много години, в които увеличавах височината. Бях и на 4000, на 5000, на 6, на 7000 метра. И чак тогава си позволих нещо такова с 8000 метра. Така че действията ми са до някъде премерени, но това е екстремен спорт, не е шах. И съответно крие своите рискове. Но има голяма доза късмет и е нужно въобще за всеки такъв връх да се достигне, камо ли да се спусне с сноуборд. В очите на алпинистите също това е доста налудничево и се прави много, много рядко. И за мен голямото предизвикателство е спускането и избора на терен за това спускане, защото маршрута на изкачване е ясен, но за спускането е изцяло на мой разчет. Тоест, преценката си е моя и аз решавам къде и какво ще правя. Планината дори за шерпите и за местните е позната, доколкото е в близост до маршрута. Всичко друго е на моя и риск, на моя преценка. А пък това е 8000-ник и нещата са много сериозни. Няма никакъв шанс за спасителни акции. Никой няма да тръгне да те търси и да те спасява. А и докато го направи, вероятно няма да има и смисъл. Така че голямото предизвикателство са първо голямата височина и второ огромната денивелация, която трябва да се преодолее с сноуборда и избора на безопасна и хубава линия за спускане. Да, някои колебания може да има, но като тръгнеш с дъската, те изчезват и въобще не трябва да съществуват. Надявам се, че читателите ще открият тази информация в книгата, защото много добре съм описал и не само за това спускане, а за всяко едно какво е нужно. Свръх концентрация, свръх изчисление на всичко това, което си планирал и този маршрут, който си планирал. И това състояние е много близко, може би, до някаква нирвана, когато започнеш да го правиш. Тоест, ти тотално си вглъбен в това нещо и целият свят изчезва. Адреналина е на високи нива и поради ниската концентрация на кислород, хептен загубваш въздух. И в началото беше много трудно да се справя, защото горе от върха, като тръгнеш от 8160 метра, правих по 3 до 4 завоя и спирах направо ти причернява пред очите. Ще припаднеш в истинския смисъл на думата. Спускането го правих и без допълнителен кислород.
Така че беше още по-трудно, но честно казано, като слезнах под 7700 метра, вече нямах никакви проблеми и карах така пълноценно, както и по нашите ширини. Ще направим онлайн премиера на книгата, защото физическа не е възможна поради ситуацията. Тя ще се случи в Facebook, наживо. Има събитие, може да се открие във Facebook от 7 часа вечерта в четвъртък, така че ще се радвам да ви видя там.